Това убийство ще бъде ли разкрито според вас? Сега, според мен то е разкрито. Дали ще бъде доказано, е вече съвсем друга тема. За да бъде доказано, трябва органите на разследването да свършат N на брой работа, постепенно, методично и целенасочено, за да може в края на краища то да бъде използвано всичко това нещо в съдебна зала. Втори, трети ден навън. Да. Осъзнаваш ли го още? Не осъзнавам го. Има малка разлика с това, което би има, последните 7-8 години. Последните 7. Предстои ни пред Върховния съд на 14 септември. Рано или късно истината излиза, да. Нове, така че мисля, че всичко ще е наред. Да се надявам. Казват, че всичко, което приключило добре, значи е добро. Ти можеш ли да кажеш в тази ситуация, че е така? Да. Ама това са 7 години. Ако можеш сега, примерно, да върнеш времето тия години назад, какво ще да направиш по различен начин? Не съм мислил по този въпрос. Мислиш, че с нещо в цялата история, която ти се случи и това изпитание, което ти дойде в живота, си имал право на избор. Имам предвид, ако направиш нещо малко по-различно, да не се стигне до такава ситуация, че да си първата така официално регистрирана съдебна грешка в нашата нова история. Станата с грешка и се надявам, който го извърши, да се получи заслуженото. И аз се надявам на това и каквото зависи ще бъде направено. Да, но? Ти имаш предвид за тези, които са извършителите на престъплението или за хората, които те доведоха до това положение? И за хората, които ме доведоха, и за извършителите. Добре, мен ми е много интересно как става така, че човек, който, както в твоята ситуация с една ръка, може всъщност да извърши, да се прецени, че може да извърши убийство по такъв начин. Как става това нещо? В смисъл, то чисто дори от физическа гледна точка всъщност е почти невъзможно да извършиш по този начин нещата. Да. Защото, доколко знам, тия ударите са били от ляво, от дясно, отгоре, отдолу, щупени ребра и такви с работи. Все едно е бил Джеки Чан. Да. Добре, да, ама после, когато са те съдили, по какъв начин обясняват липсата на един крайник с... Ами мисля, че ръката ставала по-силна. Като сте го правили този естествен експеримент, така наречен, караха ли те да покажеш откъде си го ударил, откъде си го удрил и въобще какво се е случило? Ами мисля, че да, то даже го има и записано. Така и ти какво им каза, да? Ами, то беше за кратко, то не беше много дълъг. Аз научих последния, че е убит. И казах, ще кажа, че сме се сбили и да ме оставят. А то се оказа, че е убит. Ето и почна цялата история. Съжаляваш ли, че се оказва това нещо? Ами аз нямах на представа, че мога да се забъркам за убийство и... Да, но то само с едно казване удари го човек трудно мога да бъде осъден, за да... Да, ама мене ме осъдиха. Оправдаха, ма Сара Стоева беше съдя, оправдама. И сега пиши в постановление на Върховна прокуратура, че съм осъден без да има разследване и без мои доказателства. И ми е изменена присъдата. Въпросът ми е, че дори първоначалното ти осъждане, за да стигне до него, някакси трябва да има, поне аз така се надявам да има нещо повече. Смисъл такъв, примерно да направен читав следствен експеримент, да има показания в условията, примерно на СРС, и един куп други такива неща, да има нещо открито, уредието с което е използван случай, как става въпрос за кол, да е намерен по него, да има следи и така нататък. Кое от тия всичките неща се случи?
Ми няма, то няма как да, аз не съм бил там. Да, да, въпрос е, примерно, кола, с който твърдят, че той мъртвен, беше намерен. Не. Аха, ами ти, като им каза по време на сексен експеримент, като трябва да посочиш откъде си взел кол, после каза ли, какво си направил с него? Ще не помня, то минаха 10 години точно, нали, какво съм опитали, какво съм казал. Но така или иначе, доколкото разбирам, поправим ако бъркам, този кол де-факто не е открит. Не, не, не. Кола е в село Самоводене. Там е фърлен. Като си тръгва англичанина за Търново. Ясно. Ами, добре, ти де-факто нито следствен експеримент е като хората направен, нито показанията са снети по надеждния начин и твоите самопреждания, доколкото разбирам. Тоест, ти ще осъдне за основа на това. Да. На нищо друго. И пак постановление на Върховна прокуратура и то я казвам. И казва, че за това не са намерили отговор на въпросите си. Разследващите полицаи, къде е оръжието и защо няма кръв по мене, защото не съм аз извършител. Той няма и следи, а той много ли е бил бит? Ами имало ли кръв чак на 2-3 метра по къщата. Тоест би трябвало извършителя на престъплението да има кръв по себе да. Си. А ти веднага след това задържане нямаш така. Не, не, нямам нито. Брате, ме това означава като цяло, че полицаите, които са работили по случая и наблюдаващия им прокурор, тотално са усъ**ли щата. Ами... Или претупали, или както искаш го наречи. В смисъл, въпиваща на компетентност и липса на професионализъм е това. Да. И ни казахме, ходихме с моята адвокатка, предузнатела по делото, и тя каза, че нямат пари за ново разследване. Така ли? Да. Дознател това отговоря? Да. Как се казва този дознател? Мисля, че Димитринка Маринова. Няма пари за ново разследване? Да. Нали да кажа, че... кой? Александров мисля, че... Аз повечето време бях с него. Той ли е човека, който ти каза, кажи, че си го ударил, от да вземе да си отидеш? Да. Основно с... Той явно е учил нещо от някъде, че се прави евентуално в такива моменти, когато се разпитва човека, ама не е научил кога и как да го прилага. Каза, кажи, с две думи, че сме се сбили и да приключваме. Даже ми каза, че ме закара до село. Услужлив е. Да. Ми, значи сега, тъй като ти имаш абсолютното право и според мен си дължен, да предявиш претенции към държавата за това, което се е случило и 7 години си бил лишен от свобода, абсолютно неправилно, би трябвало хората като Анатолий Александров и там прокурори и останалите полицаи, които са работили по този случай, да поемат след това тия разноски по твоето обезщетение. Защото в края на краищата те са хората, които са някакси така, съжалявам, че трябва да го кажа, малко ми неудобно, като бив служител на тази система, те са скълъпили, така да го кажем, тия ами неща. Те. Той го изабрал. Ама не вярвам да го изабрал. Колко убийства има там, че да го забрави сега? Той. И аз написах едно писмо. Няма как да го забрави. Най-вероятно след това за разкриването на това убийство трябва да... Може би не е лошо да се провери дали не е награден след това. Значи, когато се загуби крайник, другия може до някаква степен да компенсира някои неща, които са извършвани с загубения крайник. Примерно, да речем, ако преди това си бил левичар, да, ще почнеш да се обслужваш из дясната ръка. Да. Но да се здобиеш такава сила и с такава гъвкавост, че да можеш при... Той е важен случай, механизма на причиняване на раните на жертвата. Да можеш ти да ги направиш всичките тези неща само с една ръка. Това е наистина, би трябвало да е проявено умопомрачителна глупост, на който да е да го каже, защото тук говорим, доколкото разбирам аз, за множество рани и то от всякъде нанасени по... Значи аз не съм го виждал, обаче хора, които са го виждали, направо главата му е била смазана. Нещо страшно е било. Ти не си виновен за нищо, не знаеш. Да. Освен твоята грешка като цяло е, че си... склонил да кажеш нещо, което не е вярно, само и само да се тръгнеш от полицията. Ами да, аз не знаех, че убийството... Как да ми да стана сутринта, да ме приберат и то за убийство. И то на човек, дето вечерта се видях с него. Не, казвам ти го, защото сега вероятно ще има хора, които ще се опитат да ти кажат, айде стига, нали, какво било, дай да не се ровиме,
що трябва да ни е зле, но това, което ти се е случило на теб, те няма как да го... Няма как да върнат времето назад. Ами то времето няма да се върне, няма... Те трябва да се послужат на заслуженото. Как? Да, Мария... Извършителите ли? Да, Мария е съучастник. Той нещо е обмислено, то не е станало случайно. Те са говорили. И той преди той беше се щупил крака, не беше подвижен. Толкова лесна мишена е било. Пиян е бил вечерта. Ако този път се свърши както трябва и качи на работа, ще стане ясно всичко. Да. Ако сега ги срещнеш Мария и този англичанин, какво би им казал? Нищо няма да им кажа. Абсолютно. А какво мислиш, че ще почувстваш? Нищо изобщо. Нито с Мария, нито с Майкъл, нито с роднините им, с абсолютно никой нищо да... Моя член, по който аз съм осъден, той е член 116, те да бъдат осъдени по него, двамата. А с полицаите и прокурорите, които така те доведоха до това положение? Ами, аз не съм се виждал. Не, така като ги срещнеш на улицата, Филип, ако се наложиш се пак да се видиш и в съдебна зала с тях, искаш, би ли ги питал нещо? Не, нищо, нищо. Нещо да ти кажат. Да ти кажат, съжалявам, сгреших. Все никога няма го кажат. Да, да, ако ти го кажат, това за теб достатъчно ли? Не. Не. Две години имам домашен арест, 7 затвор. За да прецениш, че някой извършител на престъпление, трябва да видиш доста сериозни доводи за това нещо. Трябва. Ти тогава на полиграф не си минава? Не. Много пъти исках и писал съм. Даже мисля, че главния прокурор съм писал. Те, нали, излезе постановление да се възобнови делото, но не съм минал. И нямам притеснение никакви да го мина. На въпросите, които Майкъл и Мария не можаха да отговорят, да отговоря аз. Доста време отне да се стигне до това положение, сега да седим на това диванче. Да. Но важното е, че все пак нещата приключиха. Mm-hmm. Успешно. Да. Благодарение на... На ти на Ивайло. Да. Тя е като териер. На екипа й. Като териер и като захапе случай. Слава Богу. Аз когато разбрах за случая, много се развълнувах, защото в първи момент, когато ми го разказаха, първата ми мисъл е като все пак човек с конструирано мислене до голяма степен от работата, която работи толкова време, си към, не мога па да е точно така. Обаче, като ме запознаха с факти, с детайли, с въобще всичко, което се е случило в последствие при работата с другите дами за подозрени, вече бях сигурен, че си абсолютно невинен. И ми стана много мъчно. И в същия момент много така се ядосах, защото това е много брутална несправедливост, която трябва да бъде възстановена, имам предвид възстановена, да бъде човек оправдан и да си получи възмездието, защото не е честно. И така, слава Богу, Тина беше човек, който успя да финализира нещата до край, със своя хъс и неотстъпчивост. Какво ще правиш тук на сега? След като се приключи с дела и така нататък. Ами, нека те да минат. Продължава, живота си продължава. Чувстваш ли удовлетворение след като вече има развитие? Много голямо. Аз даже тук тия дни, като разбрах, че му предстои пускане най-накрая. Имах възможността да се срещна с един от наблюдаващите прокурори по случая, който и сега е опозиция постоянно на всички решения. Не се съобразя с висшестояща прокуратура, дето се вика царя дава, падаря не дава. Попита го, толкова ли е трудно да кажеш сбърках? Да, какво ти каза? Той каза, че за него Владо е виновен. Ама той е... И че тая битка аз съм я изгубила. Ако той ме казал наистина това нещо,
Има два варианта. Или егото да е прекалено голямо и той да си от хората, които смятат, че вече са почти стигнали Божии висоти и никой не бъркат. Или всъщност това е неговата рационализация, за да не се погледне в огледалото и да каже, че 9 години от един живот ги е фролил по дяволите.